многобоя вчера рускините не бяха съвсем прецизни, но стана дума, че имат нови попълнения, имат контузени гимнастички, нови попълнения. Людмила Димитрова, която работи с руския щаб, каза, че три от втория състав трябвало да попълнят заради контузените момичета, но те достатъчно се справиха добре, за да спечелят златото. Така е. Точно с това съчетание са и шампионки на европейските игри в Баку. Добре изпълнен риск. Много динамични ленти. Грешка. Днес момичета ще са по-неуверени. Имаше при пируета. Тук също една от гимнастичките, както се казва на наш език, добута с пета, за да се довърти, но ще бъде зачетен. Няколко смени, една след друга, видяхте да изпълняват, което е много трудно. Виждате ли как се замазва с едно падеборе, за да се приближи към лентата, да не направи впечатление, че прави стъпки. Има доста хитри моменти при постановката. Ето отново. Композиция, която непрекъснато нещо се случва накрая. Надявам се оценката да бъде по-ниска от нашата. Тази на българките. 17,950. Българите заслужават да са с най-висока оценка. Да, до тук бяха най-категорични, безспорно. Въпросът винаги в такива случаи опира до следното. Доколко са успели да съберат останалите елементи необходимите, но те наистина се разминаха страшно в няколко места. Ето тук последната гимнастичка добутва с пета. И това се получава като тролан, не е пирует панше. Което не би трябвало да се зачита.